стои и надалците танцува да звъни. В часовете винаги той закъснява и преди втория час не се появява. Грамота за най-голям кръшкач. А все на часовете честа кръшка, но има чест сила мъжка. Голяма гордост притежава, на него всичко му се отдава. Грамота за бандит колегия. Хора да се включени и свежи. Винаги него мнение вървежа. Всеки гледа да се щепка и има си пуска някоя ексепта. Чакай, де да ги сложа? Не знам. На кого да ги дам? Ма не мога да ги държа всичките. Да ги дам под мишата. Каквото му е на сърцето, ще ти окаже на сърцето. Грамота за разгледана коса. Тук при нас е Валентин. Коса е той, той любим. Много се раби и се смее, обича да празнува, обича да живее. Може ли малко по-назаде? Грамота за конджиката на класа. Въртоглава малко чае, винаги не е да се знае. Застанеш ли пътя отпред, по-добре бяга на далеч. Само чистата една държава и смъртна много лъжа. Училище рядко е търси, защото си покупено годините да седи. Репорсена е конджиката на класа, отколкото добър на къвдекостта. Душата е голяма колко за дома. Страхотна е източен девиз, това е нашата девиз. Грамота за най-новото момче. Прекрасно момче е Емил, със всеки е много мил. Любото ще успее, знае, всичко Грамота за любовчиката на класа. Често няма я в часовете, за да може да върти мъжете. Когато я борим за бамбалеш, а тя си мисли да годеш. Да, по-хубаво